Добро утро на всички! Здравейте! Маля, колко време съм го правила това. Здравейте! За тези от вас, които не ме познават, казвам се Жанина и отново давам старт на моята YouTube кариера. Някои от вас може би са ме виждали или ме знаят от TikTok или от Instagram. През годините съм била на доста места. В момента 9 без 15, аз от 10:15 съм на една тренировка за цяло тяло кръгово и след това съм на стречинг. Днес ще е малко ден за мен си, да си почивам. Чувам да си правя да ям, защото ще умра скоро от глад. Използвам този хляб, който е от Lidl и е много засищащ и е много хубав. Ще използвам плоешко филе, тарелка, краставица. Всъщност забравям нещо и това е крема сирене. Напоследък развих мания към моцарелата и в момента не мога да спра да я ям. Разбирате ли? Това е толкова вкусно нещо. Единственото нещо, което ми харесва на Варна е вятъра. Току-що приключихме с Power Body с Бурсала. Кръгова тренировка, мога да умра и сега отиваме на стречинг. Но беше много добре, беше много добре. Да, препоръчвам. Да. Протеиново шейкче с кокос и шоколад. Направо ми се разказа играта. Това ми се спана в такова за една спирка. Не се усещам в ръката, не мога повече, просто искам да се пребера. Не беше много хубаво, чувствам се много добре. Психически. Физически всичко ме боли. Направих си да ям салатка. Вътре има остатък от моцарелата от сутринта, има половин тофу опушено, има домати, краставици и микс от салати. Зехтин и ябълков оцет. Това. Сол и чубрица. Не знам защо, но последък имам някаква обсесия към чубрицата и слагам чубрица на всичко. Но да, салатката също е готин. Сетих се още нещо. Този микс от семена, който очаквах, че ще е главно мазнини. Всъщност той има доста мазнини вътре, но има и доста протеин, което много ме изненада. Но да, поръчвам си салатата и от това. Готово. Значи, общо взето, установих, че съм говорила 10 минути и телефона ми е останал без никакво пространство, всичко се беше изтрило. Прекарах следващите 2 часа в изпразване на това пространство и правене на бакъп на всичките ми файлове. В момента отивам на лазерна епилация, след това отивам към общежитието на техническия, подбирам си соси и отиваме да пазаруваме и после ще сме вкъщи. Ако не е друго, се радвам, че това видео поне ще види бял свят, защото се опитвам да се върна в YouTube кариерата ми за 5-ти път, за последните 2 месеца. Това е 5-то видео, което снимам. И този път така, като гледам, ще види бял свят. Имам толкова много неща да ви кажа, толкова много неща да ви разкажа и толкова много теми, за които искам да говоря. Но просто ще го правим всичко постепенно и с времето. Защото осъзнавам, че няма как всичко да го събера в едно видео. Ако не е друго, то поне успя да изчистя и да си оправя файловете на телефона. И си пожелавам да си купя влог камера скоро, за да спра да го мисля това пространство, защото тези 64 гигабайта до никъде не ми стигат. Аз съм си купила 3 споделени пространства, за които плащам всеки месец и не са никак малко и въпреки това всички видеа от телефона ми се трупат в паметта на самия телефон. Така че ако някой знае как да го прави това нещо, моля да ми пише. Обличам се и отивам на лазер. В крайна сметка също не успя да дойде тази вечер и ще се видим с нея утре, но в момента, в който излязох от козметичното студио и Дени ми писа, искаш ли да дойдеш за вечеря в нас, съответно отидох на вечеря от тях и в момента е 10:30 и аз тъкмо се прибрах. Правям се, че утре съм на работа. Много благодаря на всички, които са стигнали до тук, дори да не сте. То ви няма да го видите тогава. Благодаря ви много, че изгледахте този влог. Надявам се да ви е харесал и ще се видим скоро. Надявам се.